Ключът към властта над греха. Ясно послание за свободата на християните от тиранията на тайния грях. От Дейвид Уилкерсън, 1980 г. Аз мислех, че начинът да получа власт над греха е да изучавам происхода му. С други думи, откъде дойде грехът, как се заразих с него, но това е дълго и заплитащо изучаване. Това е една твърде сложна история, станала преди да съм роден, когато архангел Луцифер повел армия от една трета от Божиите ангели на бунт. Произходът на греха е свързан също и с човешките същества, родени със свободна воля, включваща възможността да извършат зло. Свързане с Сатана, довеждащ тази възможност до вниманието на Ева, първата жена – свързане с Адам и Ева. Отворили очите си за вътрешната борба, която бяха внесли в своите тела и умове. Как грехът е пренесен от Адам върху останалата част от човешката раса, е още един от тези теологични въпроси, върху които все още се спори. Аз реших да не се опитвам да открия происхода на Адамовия грях. Повече съм загришен за моята собствена борба. Човек, поразен от рак, не се стреми да изучи происхода на рака. Той просто иска лек за болестта си. Вярно е, че лекарят трябва да познава причината на болестта, за да намери лекарство. Но болното тяло е по-загрижено относно незабавната помощ. Аз просто помолих Святия Дух да ми покаже как истински да се справя с злото, което точно сега е в мен. За мен няма значение откъде то е дошло как е произлязло или как е влязло в ума ми. Единственото, което знам е, че то е там, че аз не искам то да ме управлява и че се нуждая от помощ в преодоляването му. Аз помолих Бога да ми покаже отговора по прост начин, който бих могъл да разбера. С проста детска вяра стъпвах върху истините, които отвориха ума ми към един нов живот на свобода от властта на греха. Те са ключовете към победата ми над измамата на греха. Кое беше откритието, което накара апостол Павел да каже радостно? Сега прочие няма никакво осъждение висящо над главата ми. Каква беше причината, която не му позволяваше да каже: Аз искам, но не мога? Той говори за един нов начин на живот. Всъщност, този нов начин на живот в Исус спря непрестанната въртележка на греха изтръгна апостол Павел от безкрайната борба и го избави веднъж за винаги от неговата власт. Ето как този нов начин работи съгласно апостол Павел. Вярващите вече не са роби на греха. В посланието до римляните четем. Ние вече нямаме длъжност към плътската си природа, за Авраам Линкълн се казва, че е освободил робите с Декларацията за освобождението. Този юридически документ обявява робството за мъртво. Всички роби били освободени. Когато в началото тези новини се разнесли из южните плантации, много от робите не повярвали. Те продължили да робуват на своите господари, убедени, че тяхното обещание за свобода е само слух. Много безкрупълни земевладелци казвали на робите си, че това са фалшиви слухове и ги държали в робство, но малко по малко истината ги осенявала, виждайки бивши роби да ходят щастливо в своята новооткрита свобода. Един по един те хвърляли товара си, обръщали гръб на робството си и тръгвали, за да започнат нов живот. Боже ви, ти все още не си чул, или може би това звучи твърде хубаво, за да е истина, но на Голгота. Иисус Христос освободи всички роби на греха. Сега можеш да зарежеш дявола. Можеш да захвърлиш товара на греха, да излезеш от властта на сатана и да влезеш в един нов живот на свобода. Нека ви покажа какво има предвид Библията, когато говори за умиране към греха. Когато Линкълн освободил робите, въпросът с робството умрял. Не умрял нито робовладелецът, нито робът. Робът можел да не пусне свободно, казвайки си, робството е мъртво. Той би могъл да се върне на полето и да обере още няколко реда памук, вероятно поради страх или навик, но това в никакъв случай не го правило отново роб. Той бил свободен, но трябвало да упражни своята свобода. Декларацията не можела да го накара да си отиде, нито робовладелеца можел да го застави да се върне. Всичко зависило от волята на роба. Библията казва Който е умрял, той е оправдан от греха. Но ако сме умрели с Христа, Вярваме, че ще и да живеем с Него. Четем в послание до Римляните 6 глава. Това просто означава следното: тъй като въпросът за твоето робство на греха е мъртъв, вече не съществува, разбирайки, че Христос вече те е обявил за освободен, то сега ти си свободен да живееш като нова личност в Христос, мислейки за себе си като за развързан от оковите. Христос не те заставя да вършиш добро. И Сатана не те заставя да върши зло. Христос заявява, че ние сме свободни чрез вяра, но трябва да действаме като свободни личности. Когато някой приеме Христос за свой Господ, кое умира в него? Не е грехът, не е Сатана, нито пък умира злото. Въпросът или противоречието умира. Грехът създаде противоречие в човешкото сърце относно това, кой да управлява, и резултата от това беше борбата между доброто и злото. Бог просто освободи ума от контрола на греха, убивайки противоречието на робството. Когато Библията казва умрели сме за греховете, това просто означава, че за нас въпросът е мъртъв. Вече няма спор, предметът не се обсъжда, човек е свободен. Въпросът за това, кой има власт, е мъртъв. Апостол Павел използва термини от законодателството, за да опише свободата на християните от затвора на греха. Същите термини се използват ежедневно в Конгреса. Законопроектът е мъртъв. Проваля се. Допълнението бе убито. Допълнението се отменя. Резолюцията умря. Резолюцията отпада. Много отдавна в Адския съд Сатана издаде закон, съгласно който като княз на света подчиняваше всички живи души под властта си. Божият Върховен съд унищожи този закон на греха. Той, законът умря, защото Сатана не можеше повече да го прилага. Бог го обяви за неконституционен и в замяна постави свой собствен закон, законът на духа, даващ му всички права върху тялото от вярващи. Нито един християнин сега не може да каже: Безпомощен съм, не мога да се освободя от своя грях. Апостол Павел най-после бе освободен от този вид говорене и същото трябва да стане и с нас. Сега сатана не може да ви накара да се грешите. Това е вашата собствена поход, оживявайки обратно. Ако Христос не е разчупил властта на греха, то разпятието е било на празно. Ти винаги ще си останеш роб, докато не престанеш да оправдаваш своите слабости с това, че си безпомощен. Ти не си безпомощен щом си дете на Бога, вече не си роб на дявола, така че вземи се в ръце и дисциплинирай дивата си и опорита воля. Християнин, който казва «Не мога», всъщност казва «Не искам». Изявлението, че все още някой е роб, е оправдание, което християните използват, за да отлагат изправянето пред отговорността на тяхната свобода. И така, ние не трябва да бъдем като свити, страхливи роби, но трябва да се държим като истински Божии деца, осиновени в обятията на Неговото семейство. Четем в послания до римляните. Сега Исус ни е освободил. Гледайте да останете свободни и да не се заплитате отново в великите на робството, е записано в Галатяни. Свободата от робството на греха трябва да се приеме с вяра. И тъй. Всичко е въпрос на вяра от страна на човек и на щедрост, милост от страна на Бога. Четем в Римляни 9 глава. Вярата е това, което правиш за нещо, което знаеш. Знанието не означава нищо, освен ако по него не се действа. Децата на Израел получиха добрата новина, че Бог им е дал Ханаан за родина. Тази информация не би означавала абсолютно нищо за тях, ако бяха останали в Египет като роби. Но Библията казва, с вяра напусна Египет, с вяра израелтяните минаха през Червено море. Четем в Еврея 11 глава. Израелтяните не измаршируваха до границата на Ханаан, за да изстрелят един залп стрели и да очакват всички вражески армии да паднат мъртви. Земята беше тяхна, но те трябваше да я завладеят стъпка по стъпка, убивайки враговете един по един. Какво общо има това с моето печелене на победа над властта на греха? Всичко. Христос разреши въпроса с робството от греха, обявявайки те за свободен от властта на греха, но ти трябва да повярваш в това до такава степен, че да направиш нещо по въпроса. Не е достатъчно да кажеш, да, аз вярвам, че Христос прощава греховете, вярвам, че Той е Господ, знам, че Той може да разчупи властта на греха в моя живот ти умствено се съгласяваш с това, което си чул, но вярата е да излезеш напред заради това обещание за свобода и да действаш според него. Как? Чрез скъсване с стари приятели, които те повличат надолу. Като убеждаваш себе си, че свободата наистина е твоя. Претендирай я. Бог го каза, така че действай относно това. Отърси се от пасивността си и влез в своя нов живот на мир и свобода с непоколебима увереност. Твоята борба може и трябва в края на краищата да свърши. Библията е ясна по този въпрос. От християните се очаква да влязат в почивка. Все още съществува пълна и окончателна почивка за Божиите деца. И, оня, който е опитал тази почивка, е прекратил борбата и си почива от своите дела. Затова нека се стараем сами да познаем тази почивка и се пазим да не я напуснем чрез изпадане в неверие. Четем в послания до евреите. Действащата вяра създава увереност. Вярващите преодоляват злите сили на този свят чрез вяра. Истинската вяра е единственото нещо, което може да ти помогне да се изправиш с увереност срещу силите на изкушението. Самоконтролът е възможен само когато чрез вяра е възприета истината, че си свободен. Любовта към Бога означава покоряване на Неговите заповеди и тези Негови заповеди не са тежки. Всъщност, тази наша вяра е единствения начин по който света може да бъде победен. Бъдете самодисциплинирани и будни винаги, защото врагът ви дяволът като рекаеш лъв, обикаля за своите жертви. Съпротивете му се стоейки твърдо във вярата, помнейки, че страданията са същите и за всички ваши братя в други части на света. И след като сте пострадали, Бог на всяка благодат, който ви е призовал в своята вечна слава чрез Христа, ще ви усъвършенства, утвърди, укрепи и направи непоколебими. Нему да бъде Господството до вечни векове. Амин. Четем в Първо Петрово. Най-важното, което мога да кажа на вярващ, който все още се бори с таян грях е «Подържа посоката си. Никой никога не е потънал, плувайки срещу течението към Христос. Никой не е оставен край пътя кървящ, ако е наранен в борбата си да бъде освободен. Когато паднеш или трябва да се изправиш лице в лице с пристрастяване, което не те пуска, Бог тегли черта точно там, където си. Той казва – Стани, изповядай се и продължавай напред. Не пресичай чертата обратно. Не се връщай обратно към робство. Продължавай да се приближаваш към мен. Ти си свободен, така че поддържай с вяра своята посока към свободата си. Най-важното движение, което като вярващ можеш да направиш, е движението точно след като паднеш. Сатана нашепва. Ти си гнил до мозъка на костите си, плъцки, детински, незрял. Ти никога няма да бъде свят, винаги ще си едно нищо в Бога. Така че спри, откажи се. Безполезно е да опитваш. Върни се обратно. Бог е твърде високо и твърде свят. Твърде сложно и трудно е. Никога няма да се справиш. Всичко е свършено. Абсолютни лъжи. Значи ти се греши. Значи ти мислеше, че имаш свобода и я изгуби. И сега си мислиш, че хората ще те наричат фалшив, значи ти се греши с широко отворени очи, знаеки какво вършиш, докато Святия Дух кръщеше в ушите ти. Значи си мислеше, че никога не би могъл да извършиш отново такова отвратително нещо. И какво от това? Сега има ли в те Божия скръп? Решен ли си твърдо да се изправиш и да действаш като свободен? Смирен, засрамен и каещ ли си? Готов ли си да продължиш нататък? Приеми Божията прошка и продължи нататък. Ти все още си Негово дете, ти не си роб на греха. Неговото чудесно милосърдие е по-голямо от всичките ти грехове. Приеми Божията любов, приеми Неговата прошка и дързай. Спри своето вечно самонаблюдение. Няма да намериш победа, като се ровиш в буклуците на своята зла природа. Не бъди като губещ генерал, който пресича вражеската линия, за да се консултира с противника си, питайки, може ли, моля, да ми кажете къде греша? Аз искам да ви победя, но не изглежда да имам някакъв напредък. Къде бъркам? Правилната посока не идва чрез разбиране на грешната. Тя идва само чрез разбиране на обилните милости на Бога в Христа Исуса. Така че откажи се да гледаш навътре. Погледни нагоре към този, който те обича във всяко време. Престани да се опитваш да се справиш сам и се възрадва и в неговата възстановяваща и изцелителна любов, в посланието до филипяните четем, защото Бог е, който ви прави и да искате, и да действате според благата му воля. Вярващите получават свръхестествена помощ в техния част на изкушение. Друго изкушение в вас не е постигнало, освен човешко, Верен е обаче Бог, който не ще остави да бъдете изкушени повече от силата ви, а заедно с изкушението ще даде и изход, за да можете да търпите, четем в първото послание до Коринтените. Това е най-силното и укорожаващо обещание в цялата Библия за вярващи, които се сблъскват с изкушения. Бог го казва много ясно, че нито едно негово дете не е оставено само да се бори с поход страст или кое да е пристрастяващо зло. Нужна е свръхестествена помощ и тя е осигурена. Вярващи от цял свят отслабват срещу изкушенията и все повече от тях се подават на плътта. Изглежда като че ли някои християни си мислят за изкушението като за някакъв вид неизцелима болест, която не се маха, докато не унищожи своята жертва. Те се свиват от страх, когато дойде изкушението, мислейки О, не! отново същото нещо. То ме е хванало на тясно и аз просто знам, че ще се подам. Аз нямам сила на волята. Твърде слаб съм, за да се съпротивя. Това е пораженческото мислене на вярващи, които не знаят как да претендират своето право на помощ. Кое е това право, обещано на всички вярващи? То е правото на свръхестествена помощ в часа на изкушение – Означава ли това, че Христос не само освобождава вярващи от властта на греха, но му помага и да не се върне обратно? Точно това казва Библията. Когато изкушението връхлети като потоп, Христос упражнява своето господство и прави нещо свръхестествено, за да го победи. Той дава изходен път, така че вярващите да могат да оцелеят в изпитанието, или с други думи да издържат под натиска му. Изкушението е тест на човешката свободна воля. Ето защо Бог не може да премахне альтернативата да се греши без унищожаването на същата тази свободна воля. Така че Бог прави нещо също толкова ефективно за всички, които му се доверяват. Той прави нещо с самата страст. Той работи вън от нас в самия източник на изкушение. Това най-добре се иллюстрира от майка, която прави нещо относно изкушението на нейното дете да краде корабийки от котията. Тя не може да изтръгне с бой изкушението от детето, така че тя просто слага котията там, където не може да бъде достигната. Подобен пример за това е и баща, който мести своето семейство далеч от гъмжащ от наркотици квартал, за да предпази децата си да не бъдат съблазнявани от наркомани и пласьори. Родители са се премествали на друг континент, за да държат син или дъщеря далеч от покваряващи влияния и приятели. Всички тези родители са го вършили от любов, надявайки се, че тяхната временна намеса ще даде възможност на децата им да се научат да се покоряват от сърце. Макар, че идва времето, когато децата започват сами да решават въпросите си, един любящ родител не може да стои безучастно и да позволи на незрялото дете да бъде връхлетяно от някое лошо влияние един загрижен родител или ще премести детето далеч от изкушението, или ще отдалечи някакси самото изкушение. Библията иллюстрира как Бог може да отдалечи самото изкушение от своите деца. Например, децата на Израел започнаха да роптаят срещу Моисей за това, че ги изведе от Египет. Те искаха да се върнат обратно към стария си начин на живот. Свободата изглеждаше твърде скъпа за тях. Затова Бог отвори Червено море и позволи на египетската армия да преследва израелтяните по суха земя, а после затвори морето, поставяйки в невъзможност армията да се върне. Бог направи това единствено в отговор на горещите молитви на Моисей и на други израелтяни, които искаха свобода. Точно както Исус, вярващите трябва да се съпротивляват на изкушенията чрез Божието Слово – повечето изкушения могат да бъдат стопени, когато лазера на истината бъде фокусиран върху тях. Но има други изкушения, които са толкова упорити, толкова силни и жилави, че не могат да бъдат понесени без свръхестествена намеса. Най-силните и тежки изкушения са често в резултат на директна и лична атака от демонични сили. Апостол Павел говори за отвън нападения, отвътре страхове, Всъщност, сатана обявява война на определени новоповярвали, които са напуснали армията му, защото преди това са служили като пример за неговата сила да владее. Във своя гняв от загубата на такава ценност, той се бори с тях отвън, нанясайки върху им едно след друго жестоки изкушения, за да ги пресее като жито. Исус каза на апостол Петър: Симоне Симоне, ето сатана поиска да ви сее като пшеница. Ти такъв вярваш ли си, който е нападан от повтарящи се периодични изкушения, които изглеждат извън възможностите му да им се съпротиви? Хомосексуалисти, алкохолици, наркомани и незаконни тайни любовници са особено поразявани от смазващи изкушения. Толкова често те се поддават и скоро след това са поглъщани от огризения, вина и чувство на безпомощност. Като вярващи, те не се съмняват, че Христос ги е освободил от всяка принуда да се покоряват на страстите на своята плът. И в много области от живота си те са видяли напредък и победи. Но въпреки това остава един постоянен грях, едно надделяващо изкушение да се подадеш на определена страст. Слава Богу! Има изходен път. Бог е чудотворния наместник. Необходима беше буря и кит и много свръхестествена намеса, за да бъде изваден Иона от беда. Бог е правил водата горчива, маната да червяса и да се вмирише, стремейки се да направи покоряването по-лесно. В отговор на гореща молитва, Бог може да направи твоята страст отвратителна за теб и Той може да направи отдаването на греха толкова горчиво, че сериозно да си помислиш дали отново въобще ще се подаваш. Той може да те отклони. Той може да извади хора от живота ти, Той може да накара страстите ти да се обърнат срещу теб, Той може да хвърля всякакви камъни пред пътя ти, Той може да издигне йовова стена на защита. Той може да те притегли неустоимо към тайната молитва на стаечка. Той може да изпрати някого да те предупреди или поправи, но всичко това по някакъв свръхестествен начин. Бог ще отговори на молитвата и ще се намеси, правейки възможно за вярващите да победят и най-агресивните изкушения. Вярващи, които дълбоко вътре не искат да се откажат от страстта си и които тайно се надяват да продължат да й се отдават, никога не могат да получат тази свръхестествена намеса във време на изкушение. Бог идва за да даде изходен път, само когато сърцето е напълно посветено за живот на отделяне и чистота. Ако няма такова посвещение, това не действа. Бог не е задължен да се намесва, когато някой не желая истински своето освобождение. Онези, които флиртуват с таен грях, са оставени сами да се борят с изкушението. И когато се отдадат на греха, те обвиняват Бога, че не ги е измъкнал. Те казват, аз чаках Бог, но Той просто ме остави да се оправям сам. Но вярващият, който искрено желая да бъде освободен от робството на греха, може да бъде уверен, че неговият любящ баща вижда борбата му и ще използва цялата мощ на небесата, за да му помогне. Когато си силно изкушаван, моли Бога за свръхестествената му намеса и се моли с вяра, вярвайки, че той ще го направи. Бог е обещал да ни избави от всяко зло. Ето няколко цитата като доказателство за Божията помощ във време на изкушение. Вие, които обичате Господа, ненавиждайте злото, той пази душата на своите светии, от ръката на нечестивците ги избавя. Псалом 97 Душата ни се избави като птица от примка на ловци. Примката се скъса и ние се избавихме. Псалом 124 Очите ми винаги са към Господа, защото Той изважда и изпримка нозете ми. Псалом 25 И ще се оплашат на запад от името на Господа и на изгрев слънце, от славата му, ако врагът дойде като река, духването Господне ще го пропади. Исая 59 глава Аз вече не трябва да се страхувам от препъване или падане. Той ще ме пази, обича и ще ме заведе в слава чрез своята мощ. А на оногова, който може да ви запази от прегрешения и да ви постави пред славата си непорочни в радост, на едничкия премъдър Бог, наш Спасител чрез Иисуса Христа Господа нашего, слава и величие, сила и власт преди всички векове, сега и във всички векове. Амин.